Оооо! AC/DC ли бе, брат? Чак се покръстих, разбираш ли? AC/DC, аз не вярвах, че има AC/DC, брат. Смисъл, ти майтап ли си правиш с мене, брат? Днешното видео ще открадна Fortnite акаунта на Запула. Видеото е с цел шега, не приемайте нищо на сериозно. Останете до края на това видео, за да видите какви скинове има шега. Не забравяйте да запалите лайк бутона, както и subscribe бутона с камбанката, а сега продължавайте да гледате. И така, пичове, в момента вече сме в акаунта на Запула. Нека сега да видим скиновете. Първо ще видим стрелите, набързо да ги разгледаме контрелите. Както може да видите, в момента те не са важни, тъй че ето ги. О, има един черен, някакъв е това, бе, черния. Черния, както можем да видим, е от Star Wars серията. Ти нещо да не си купувал, бе, откъде е това Star Wars? Не знам, бе, братле, силно, не знам, гифнат ли ме, какво ме, не знам. Аз контрели не знам. Че от Marvel серията, добре. Някакви редки контрели нямаш ли, брат? Имам сезон 3 по принцип. Ето, намери го. Значи Flames от сезон 3, значи това трябва да е доста рядко, понеже е от сезон 3 OG, нали все пак. Да, той ме мен контрела на мене. Леве, с него цъкаш, брат, много е грозен, как ще цъкаш с този контрел, е, стига. Не съм спрял сезон 3 да цъкам с него по принцип. Не знам, на мен ми е грозен. Тъй, контрелите... И ти си грозен, ама... Така е, не оспорвам. Така, контрелите, те не са толкова важни, така че нека преминем сега към глайдерите. Сега, ето тук отворим глайдерите. Нека видим... Мале, какви са тези глайдери? Нека почнем от най-горе. Ще почна от най-горе. Мале, колко глайдери имаш, брат, смисъл... С колко глайдери в момента съм се здобил, така почваме с... Какъв е това глайдер, бе, от DC Series, брат? За първ път ги виждам, ти си много стакнат, явно. Аз имам абсолютно всички глайдери. Има и Star Wars, и май от някакви пакове има, я в дясно виждам един отгоре. Я да го видим. Ето това мисля, че от пак Shadow Series имаш, брат. Това е рядък глайдер, мисля, че не знам. Имам. То глайдер междуто е год в момента, на който съм този скейтборд, брат, би го използвал. Какъв е този тъп глайдер, бе, брат? Какви тъпи глайдери имаш, бе? Това е най-год глайдера, който имам в локара. Брат, много е шит този глайдер. Буквално, наистина не струва. Ти не чуеш ли музиката, която се издава? Всеки ще е на моето мнение. Това също е OG, брат, смисъл. Sky-Octane. Откъде го имаш това, смисъл? Battle Pass. Аре, бе, Battle Pass, сезон 3. Сезон 2, брат? What? Да. Откъде? God глайдери, откъде от Battle Pass? Бате, сега ще разберем дали имаш и Black Knight по-късно, що имаш сезон 2, я да видим сега. Така, не ми спойва, ще видим. Мале, то мисля, че беше от PlayStation. Ето, да. PlayStation, да. Да, от тип да нямаш PlayStation, не, брат. Откъде го имаш? Да. Аре, бе, какъв PlayStation? 5? 4? 8. 8? PlayStation 8 ти? Да. Да, ти го имаш early версия, викаш. Да. Интересно. Нека видим, този God Glider между другото и беше от Item Shop-а, доколко ти спомням. Да, Бибък се струваше. Да, обаче този глайдер заслужава си просто. Чуй музиката, брат. Музиката, това е God Glider-а, просто. Най-God Glider-а според мен, той става, брат. Цъкал съм го... Това фри май беше. В мейн акаунта ми не помня вече дали беше фри, но съм си го разцъкал в мейн акаунта. Тава бих казал, той беше от някакъв бъндъл ли какъв беше това? На Рейван май беше това. Да, бъндъла с Рейван. Като цяло става не е зле, но има и по-добре, естествено. О, тук е някакви Chapter 2, охо, сезон 3. Добре, този глайдер го знам, да, не е лош. Този глайдер бих казал, че е булшит, брат. В смисъл, как ще имаш такъв глайдер, брат? Ти си много изданен. Са тия глайдери, бе, пич. И да не е мако, брат! Не, бе, то не пише малко долу. Макото е много ясно. Гот глайдер. Брат! Майко и макото ли е, брат? Стига е! Holy shit! Глайдер. Как ще е макото е, брат? Майко! Бат! Ти флаксис ми даде към акаунта, ви че може да си го върнеш, брат, смисъл. Брат, какви неща, гледайте сезон 2, тук нека видим, брат. Има сезон 5 глайдер, майко, има бич амбрелата, от тук я виждам. Royal X, това нещо даже не знаех, че съществува. Смисъл, бич амбрелата, да. И така, брат, тук имаш някакви Marvel серии, виждам и... Значи, бих казал за сега, че акаунта е год, без съм видял скиновете. Ще разберем дали има Black Knight, но за това останете по-напред. Така, сега минаваме на кирките, нека видим кирките, братле, да видим дали имаш AC/DC, братле, защото ми е много интересно. Ако имаш AC/DC, това ще е просто
велико, брат, не знам, в смисъл ще е гот. Само ACDC-то, брат, ти го прави гот акаунт, бих казал. Така, тук имаш някакви, да, някакви кирки, брат. Gaming Legends, брат, не знам какво е това, но да. Ти си знаеш, че кажеш, брат. Какво е Gaming Legends? Не знам, че къде ги имаш. Ти имаш толкова, брат, човеч, не знаеш. Видях на Eminem кирката, между другото, има Marvel. Та катана ме кефи, между другото. Та катана, според мен е яка. Кефи ме. Оооо! ACDC ли бе, брат? Чак се покръстих, разбираш ли? ACDC, аз не вярвах, че има ACDC, брат. Смисъл? Ти мой етап ли си правиш с мене, брат? Запо, what? Виждаме и Candy X, която е 1500 V-Bucks в Item Shop, брат. Което... Става, брат, смисъл, реактив кирка е нормално да е толкова скъпа като цяло. Така че е приемливо, бих казал, но за някои скинове не си ходи. Например, за дебелите скинове, братле. Е такива като Запола, не си ходи. Кирка Ева, брат. Ева... Не си кефя, брат, като цяло. Космоналската кирка е това, не ме кефи. Тая с Elite Agent, брат, God Combo, бих казал. Тая кирка за първ път я виждам някаква анимирана, откъде имаш? Нямам си да представя, честно. Ми вече емот, и че... Да. Нека сега да преминем към емотите. Тролиш, брат. Троля. Я да видим колко са. Така, както можем да видим, има Wave, брат, имаш Wave, това е от сезон 2. До сега видяхме Гладери сезон 2 и от Battle Pass, така че да, нормално да имаш Wave. Така също някакви имаш доста купени емоти от Item Shop, ти доста са изхарчил, като гледам. Както може да видим, има и Keep It Melo, който е гот емот. Така имаш DC Series, Quick Bites. Това... Не знам де ги имаш тия DC Series, брат, аз защо ги нямам. Странно. Защо съм дал кеш за играта, братле? Върмови има и Groove Jam, който е готен мод, между другото, брат. Смисъл Groove Jam, това си е готен мод, брат. Готен мод е, пичуе. Мисля, че от сезон 4 Battle Pass, нали не се лъжа, да. Охо, как си... Не, това... Мисля, че беше 800 бъкс епик емот е, тъй че би трябвало да е. Като цяло е гот. Да, робот, братле. Да, робот, това също е гот емот, бих казал. Кик Squad, Кик също. Той е рядък емот, между другото. Макар че от Titan Shop, нали? Повечето редки емоти са от Battle Pass. Болър също е рядък. Ти имаш доста редки емоти, бе, брат. Всичко ти е рядко на тебе. Гот акаунт му. Да, общо взето всичко ти е рядко, брат. Има Флоспит, човек, което значи, че може да има Black Knight, не спойлай, брат, но... За да видите дали има Black Knight, пак ви казвам, останете до края на клипа, хайпа е голям да видим дали има Black Knight. Имаше иконик ли, брат, що ли си ми казал? What? Пича има иконик, брат, смисъл, имаше иконик, бе, брат, смисъл. Аз съм гот акаунт, бе, братле, ти си съмняваш се в мене. Пича си е взел Samsung Galaxy и не знам си кой, брат, специално за иконик, разбирате ли? Не, те. Какво борката ти ви? Имаше методи имаше. Борката ти ви? Не. Не, Хулза, бе, Хулза, той ги продаваш. Хулза, да. Лорум, който също е сезон 2, рядък емот, естествено, и в ляво можем да видим, пичо е най-хайпвания, най-известния емот в Fortnite, който е Take DL. Буквално. Така, пичове, вече отиваме на скиновете, нека видим дали има Black Knight. Така. Можем да видим, не се виждат от камерата, ма вече няма да я мърдам, няма как пичуе. Може да видим, че има просто Dark серията. Това е просто Dark серията, не е нищо кой знае какво. Това между другото, този скин Green Arrow си е на мейн акаунта в YouTube, доколкото знам, нали е той? Точно така. Точно така, ето забелязал съм, дори не ми е казал пичуе, този скин му е на профилната в YouTube. Така, има DC серията. Мога да видя, че има и да видим Frozen Legends Series. Има ето Frozen Fish Stick. Имаш Kaby Lame, брат, виждам, че имаш Kaby Lame. Добре, Mr. Beast, аз го имам. Имаш Kaby Lame, брат, това е доста хайпан скин. И Mars също имаш. Eminem, всичките. Имаш The Weeknd, как ще си купиш този скин, брат? Ти добре ли си, брат? Как си купиш The Weeknd, брат? Най-год скина. The Weeknd, брат, аз не бих си купил The Weeknd. Много траш скин. За серията. Този скин в дясно, най-дясно е такъв трайхардърски, нали? По принцип е трайхардърски. Разкажи защо си го взе този скин, да го купи.
Защото искам. В смисъл, си го купи за да си трайхарда, в смисъл. Защото повечето си го купуват за да са трайхарда, по принцип. Ами аз не съм добър на играта, те че някак да трайхарда. Да, това стабия, то ти реално си слаб. Да. Така, сега продължаваме надолу. Както можем вече да видим най-хайпваният скин в играта, не най-хайпвания Renegade Trader, но един от най-хайпваните Black Knight. В смисъл Black Knight, това е много рядък скин като цяло, сезон 2 Battle Pass. И като цяло, да, ще видим дали има и Renegade Trader, тъй че пичове останете, може пък да има Renegade Trader, кой знае. О, имаш Джон Уик, брат. Джон Уик има. Има Джон Уик, който е още по-хубав, в смисъл това е другия Джон Уик. Преди, като видиш Джон Уик между другото, беше някакво сезон 2, сезон 3 или сезон 5 даже. И като видиш Джон Уик си казва, не, аз също няма се бия, аз се махам. Не е ли така, смисъл? Точно те виж. Буквално имаш всичките стайлове на Elitasion-та, предполагам. Да, имаш ги, както мога да видим има без каската и че няма смисъл да ги чекваме. Както можем да видим, имаш и Good Trooper. Нека видим дали имаш пинг версията му. Нека видим, пичове. За жалост нямаш, брат. Както можем да видим, пичове, има и Iconic, който също е много реар скин. В смисъл, наистина Iconic е доста реар скин. Както можем да видим, това е, дето беше глайдера на PlayStation скина. Това също е доста рядък скин. И до него седи сезон 2, първият въобще Battle Pass скин. Под него им елфа, който при беше рядък, но вече е в пак. И Рикан експерта, който вече не е рядък, но преди беше най-рядкия скин в играта, си спомням. И това беше от видеото. Ако ви е харесал клипа, не забравяйте да запалите лайк бутона, както и subscribe бутона с камбанката и се чуваме следващия път.